Здравейте, мили хора, приятели и клиенти! Аз съм Жаклин Банчева и днес се намирам в един от най-престижните затворени комплекси в Симеоново, град София, за да ви представя един от най-добрите пентхауси, излизали някога на пазара. Ето, искам малко да ви загатна и от затворения комплекс, неговият басейн, неговата озеленена част, а аз се намирам не в целият апартамент, а това, което виждате зад мен е 83 квадратни метра всекидневно. Ще ви представя имот 240 квадрата, застроена площ, с прилежаща тераса 80 квадратни метра и още една прилежаща тераса 240 квадрата, на която вие може да направите лека конструкция и да се здобиете с още един имот 240 квадратни метра с тази невероятна гледка към Витоша планина. Един от най-добрите пентхауси, заповядайте с мен да го видите. Комплексът е в близост до околовръстен път и Симеоновско шосе. Както виждате, това е неговия външен басейн, който се ползва само и единствено от резидентите на затвореният комплекс. Отдолу имате паркова среда, богато зеленена, с фонтани, с пейки, с шахматни маси. Ето и градинария в момента свърши своята работа. Но, за да живеете тук, трябва да се насочите към ето това бижу. Така, апартамент 236 квадрата приблизително, застроена площ, която е по нотариален акт. В момента ние се намираме в неговият хол и кухненски бокс, които са с квадратура 83 квадратни метра. Сега, собственикът на този пентхаус се е погрижил да направи най-високо качество настилки, осветление и отопление, защото тук имате 3 различни вида. Това, което виждате всъщност, са вашите климатични тела, които са вградени в таваните, а таваните ви са 3,20 светла площ, само да отбележа. Насам виждате Витоша планина, където бъдещите притежатели ще направят своята кухня, ще могат да се наслаждават на тази гледка докато гледат, а прилежащата му една от терасите е 84 квадрата. Ето я и нея, която действително гледа вече и към Стара планина. Поради мъглата в момента не може много да се насладиме на тази гледка, но ето ви величество на Витоша, макар и малко мъглива. Тук отгоре, цялата площ на този апартамент е същата площ и на тази тераса. Сега ще ви покажа как и съседите са успяли да освоят това пространство, защото всеки един притежател на такъв пентхаус на последен етаж се е възползвал от това нещо. Отоплението ви е термопомпа, газ и климатици, каквото изберете. Смарт система навсякъде, отваряйки тези тежки големи врати. Вече сме в неговото антре. Нека да започнем от най-малката му спалня, а именно 15 квадрата и половина, води се детска стая. 15 квадрата, казвам, е най-малката спалня, защото другите две са 26 и 40 квадратни метра. Ето ви съответно и най-малката от нея. Дограма Ryanair от най-висок клас. Разбира се, сега насам преминавайки, имаме складово помещение. Ето го и него. Вече тук ви е разположена термопомпата, котлето с 300 литров бойлер. Така. Нашата величествена част, която видяхме и сега, мили хора. Това е втората по големина, 26 квадратни метра спалня. 26 квадратни метра в момента хората си купуват двустайни апартаменти с такава квадратура, е тяхната всекидневна. Ето как от тази стълбичка, която виждате, всичкото това отгоре е пристройка към този апартамент. Всичко това тук също е пристройка. Тези хора са усвоили своята покривна тераса по този начин, както и в този апартамент би следвало да се направи. Така, както казах, втората спалня, скрити LED осветления навсякъде. Доста бюджет е хвърлен за осветлението на апартамента. Изключително високи тавани. Действително за ново строителство не може да се постигне такава височина. Ето и банята към тази спалня с тоалетна и биде.
Всички душови батерии са на брое. Както виждате, не е пестено от абсолютно нищо. Модернистична визия, изчистен стил, същевременно, като е запазена елегантността и новаторството в изпълнението. Така, тук трябва да бъде вашето портманто. Ето съответно, тук и смарт системата с врата Solid. Тук, влизайки от входната ви врата, имаме туалетна за гости. И от туалетта за гости е мастер бедрума, 40 квадрата спалня. Колко спални 40 квадратни метра има на пазара? Хората, които живеят в подобни апартаменти, може да го кажат. От тази огромна спалня, гледайки към вътрешността на затворения комплекс, се намира и една много интересна баня. Нека да ви покажа и нея. Съответно, тук трябва да бъдат поставени и двете мивки, които са за семейството, което ще го ползва. И ето едно много нестандартно решение, съответно с вана, с два душа, които гледат към затворения комплекс. Тук, разбира се, вече дали ще сложите фолио, штори или каквото вие прецените, за да няма свидетели на вашите осълтени моменти тук. Би било добре да се направи, като е решено тоалетните с бидето да бъдат отделени от мястото за къпане, за да може все пак малко или много да се запази интимността, така да се каже. Да, както казах, 240 квадратни метра апартамент, 240 тераса над него и 80 квадрата тераса на първо ниво. Искам само да видите вратата ви, която е с пръстов отпечатък и как изглежда антрето на вашия етаж. Тук отсреща има само едни съседи, които живеят в съседен пентхаус. Това е нещо наистина много високо качество, което трябва да се види, защото с това видео няма да можете да усетите духът и атмосферата. Сега ще слезна и долу да ви покажа и затворения комплекс. Всичко добро! Ако желаете да се здобиете с такъв прекрасен пентхаус в толкова прекрасна среда за живеене, винаги знаете как да се свържете с мен на моя телефон, на лично съобщение, по имейл. Не съм неоткриваема, така че от тук стъпката и топката е във вашите ръце. Бъдете здрави и наистина ви желая една успешна седмица и прекрасен ден. Всичко добро!